Grundfos. Оперативна програма «Конкурентоспособност» работи в 4 направления. Инвестиции в иновации и знания. Създаване на благоприятна бизнес среда, технологична модернизация и енергийна ефективност. Финансиране и финансов инженеринг. Укрепване на пазарните отношения с Европа. Повече за програмата и отворените процедури за кандидатстване вижте на интернет страницата. Инвестираме във вашето бъдеще. Хобит. Неочаквано пътешествие. Играй на TV7BG и отиди на кралската премиера в Лондон. Ученици от 5 държави учат историята на България по специален проект, изработен по програма Коменски. Инициативата е на училището по чужди езици и изкуства Артис. Младежите са от Полша, Белгия, Испания, Холандия и Великобритания. Народният театър Иван Вазов много ми харесва. Голяма и красива сграда. На същия принцип и българчетата пътуват и опознават историята и бита на чуждите държави. Те впечатли най-много от тебе за Гърция? Може би Партенона. Там все пак е била статуята на Атина, която е била голяма, цялата от слонова кост и злато. В София децата проведоха и първия по рода си дебат, посветен на България по времето на цар Симеон I. Да растат като европейци и да познават не само историята на своята страна, но и историята и на другите европейски страни. Подобни инициативи ги карат да разберат, че независимо, че сме от различни държави, всъщност в много отношения ние сме свързани културно, политически и житейски. Учениците в дискусията бяха на възраст между 14 и 18 години. Семейство Сопрано. Понеделник, четвъртък, 23 часа, TV7. Със съдействието на енергийно ефективни помпени решения Grundfos. Добър вечер, дами и господа. Започват спортните новини на TV7. Константин Папазов ще е новият треньор на националния отбор по баскетбол. Решението ще бъде гласувано от управителния съвет на федерацията на 26 ноември. Папазов ще поеме тима като селекционер за втори път. Наставникът на Левски има богата визитка в държавния тим. Той беше национален селекционер през 2006 и 2007 година, когато мъжете бяха в тежка квалификационна група и не успяха да се класират за европейско първенство. В следващия мандат Папазов отново беше част от щаба, но вече като помощник на Пин Гершон. През 2005 Тити беше селекционер на женския национален тим. Президентът на Федерацията по баскетбол Георги Глушков призна, че около номинацията на Тити Папазов за нов мандат са се обединили болшинството от членовете на управата. Той има подкрепата и на доскорошния национален селекционер Росен Барчовски, който е шеф на треньорския съвет.